И здравейте на всички от YouTube, аз съм ProKing и днес ще ви покажа как да се смените мишката. Сега. Първо, аз съм си го отворил, нали? Чакайте само момент. Аз съм си го отворил, нали? Ще покажа на тия, които не знаят. Така, давате старт. Настройки и контролен панел ще ви се отвори и това. Сега, цъкате принтери и друг хардуер. Цъкате от това. И сега цъкате мишка. И чакате. Ето тук показалци. И примерно, чай, момент. Добре. Така. И сега избирате си някой от тия показалци. Сори за това. Сега, примерно, изберете си и това, или каквото си поискате. Вижте, изберете си тук някакво и цъкате окей, като сте си прави нещо. Примерно, на мен сега не ми става, защото просто на мен не ми става, да я знам защо. Преди ми ставаше сега. Нещо се е прецакало и не става. И да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, коментар и subscribe, ако искате. Бай! Просто исках да покажа. Това просто сетих, че някой иска да сменят мишката. Преди аз много ма кефеше, но аз мисля, просто ви препоръчвам да стоите с тази мишка, защото после да не стане нещо, не знам. По-добре не дайте права, но ако искате но ако искате пробвайте и може да останете доволен от това. И да, благодаря за гледането. Така. И гъй, какво става тук? Добре, както и и така, това беше от мен, надявам се е харесал епизодът. Ще се чуем в следващия.